Отиваме към колегата ни Николай Кръстев, колега журналист, затова го наричам така. В Албания той е добре познат на всички вас. Ползваме неговата експертиза на международен наблюдател. Европейския съюз започва преговори с Албания, но без Северна Македония. Ники, здравей, извинявай за забавянето и благодаря за търпението. Разкажи ни какво се случва към този час, какво се говори в Албания, защо се стигна до това решение. Ами това решение беше така почти ясно, поне от няколко месеца мога да кажа, че се работеше в тази посока. Имаше предупреждение, дори още в края на миналата година, на декември, декемврийските заключения на Европейският съюз. Още тогава се призоваваше завършването на конституционната реформа в Северна Македония да бъде реализирана до край. И тогава се даваше ясен сигнал, че може би този път, когато се заговори за бъдещето на двойката Северна Македония-Албания, може и да бъде така разделена. Но в Македония последваха избори, спечелиха националисти и популисти в лицето на ВМРО ДПМР, които създаваха непрекъснато проблеми в България, а не се съсредоточиха да решават въпроса, за който те имат мнозинство. Хайде, ако предишните социал-демократите нямаха такова мнозинство, то сега настоящите управляващи в Скопие имат подобно мнозинство и могат да го направят, но просто ни. Ето сега вината за разделянето на Северна Македония от Албания е в ръцете именно на управляващата ВМРО ДПМН. Това е конкретният виновник. Можеше, имаше 3 месеца от както са на власт, 3 месеца работеше събранието в Македония и в крайна сметка това не се случи. Ето конкретният виновник, а не България. Въпреки че в Скопие вече започва да се говори така в негативен план срещу България, но истината е големият минус е за управляващите в Скопие, които от 100 дена вече са начало на власт в страната и можеше да направят тези конституционни промени, но не пожелаха да не правят. Дискусия се нищи тук и конкретно и аз се повдигам с моите гости за това дали изобщо в момента управниците властта в Северна Македония иска да влезе Македония в Европейския съюз. Това е другият момент, защото днес на посещение в съседна Македония е премиера на Унгария, Виктор Орбан. Не забравяйте, че всъщност той е човек, който води тази консервативно-популистка линия в съвременна Европа, която да, фактически е за разширяването на Европейския съюз на Балканите, но ако може да се отложи този въпрос, Унгария инвестира 500 милиона в Северна Македония. Същевременно вече македонските власти, новите македонски власти дадаха разрешение за влизането на унгарски оператор в съседна на Македония. Въобще, днес в Македония тези, които разбират от регионалното, че трябва да видят, че става въпрос за така една негласна подкрепна страна, както на Виктор Орбан, така и на сръбският Александър Вучич, президент, които работят против бъдещето на европейската интеграция. Сърбия конкретно говори за това, че България не пуска Северна Македония. Тук още няма нищо общо, защото има едно френско предложение, което залегна в договореностите между Брюксел и Скопие. И това трябваше да бъде изпълнено. България не иска нищо друго, освен това да бъде реализирано, да бъдат вкарани местните българи в македонската конституция и да започне първата междуправителствена конференция. Така както ще направи Албания след няколко седмици в Люксембург. Където ще бъде първата междуправителствена конференция между Европейския съюз. Благодарим ти, Ники, да. Благодарим ти още веднъж, че успя да реагираш и да се включиш в ефира ни. Както казах и на нашите зрители, в Албания си работиш и със сигурност има много новини, които валят и към този час. Албания, коментарите са умерени. Те тук са наясно. Те тук 2 години и половина чакаха Македония да се приближи някакси до Европейския съюз, но това няма как да се случи по една и друга причина, защото Албания направи твърде много, тя помогна на Италия, това вече геополитически момент, помогна на Албания на Италия фактически за създаването на лагер за бежанци.
Това даде възможност Италия да подкрепи албанската кандидатура и да тръгне напред преговорния процес. Ето това са ключовите неща, благодаря за които ще говоря. Благодаря ти. Държим връзка с теб и те очаквам в студиото, когато се завърнеш в България. За сигурност има какво още да си кажем по темата. Николай Кръстев, колега журналист, международен анализатор, наблюдател, особено експерт в политиката тук на Балканите. Сега, уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми към този час. Гледаме и слушаме сега.